Essa folha branca que é para me ouvir a bater nessa pasta branca. Ah, que é isso? É que você me come? É tu a come você, cara? Ei. Моя ове добрая идея, моя заснивая. Има една добрая идея моя, что сега ке го правим комбето да се угаре. Ай, все базирами. Достай на кайш. Комбито мора на кайш. Е, гледайте в лампе. Цитрен? Лова? Сега там растем на крайс. Розиме. Jump.